Здравейте хора, аз съм Мигел и днес ще играем Working War Robot. Аз без да снимам се развивах и вече имам Грифин и той е пич. Той е пич. Грифин много ме кефи, много е як. Сега да започнем да им тъклим. Тази карта най-моя маза. Сами си газовод. Попаже. Пич. Аз трябва само си вдигна левела и ще имам този робот. Как беше? Джотс ха нещо. Зенита, аз го имам. Ма не мога да си го купа. Мога, ма не искам да сменям тъндъра на Лео. Много. То пич с Грифи си се качи влакове. И бати пича, бати кеп. Да пробивам. Започвам да пробивам. Пазете се! Пробивам! Пазете се, пробивам! О, там има пред мен някаква свиня, където иска да умре. Миле! О, аз го убих! Пробивам! Пази се! Пак искате още. Конец хвърляме. Убия. Време за него. Готин! Той спря мъдилни. Тим! И бати джампа! Да види. Кой ме се днес? О, гледайте сега на Грифин какво ще го направи. Дай ми място. Той се слея. Ой! Коме цели така. И ти вече го уби. Бич. Умирам! Хайде, бегай! Бягам! Пет, 4, 3, 2! Да, край сме. Време е за тежката стина. Лео. Цум. Не курих! Той е наш хлон, да ти квакам. О, този пичка робот има. Искаш да си отбор с мен ли? О, хайде. Давайте. Аз давам напред, вие атакувате, ясно? Тънър жок. Уй, ти имаш тънър.
Да. Умирам! Бих го стънал. Ще я си стрелям. Пич, аз съм за теб. Умирам. И... Ти само с този живот, бро. Той сега е само далеч. Ще загубим, ние сме 2 робота само. Те са 1, 2, 3, 4, 5 робота. Тъме! Къде не е този таншит бо? Ето го! Този най-силно таншит бо. Къде стреляш? Ти къде стреляш? Не ще трябва да ти зарещане. Имаш нов робот, нали? Имаш нов робот, кажи ми. Не, нямаш, това ти беше последния. Този Джак Тъндър сухва спинята. Аз може би бих си ги сложил с моя с един зенит отгоре, един Тъндър, един канон и една сухва спинята. И това ще бъде цял видеоклип, надявам се да ви хареса. Ако е така, поставете един лайк и се абонирайте за моят канал. Чао!